Ама то дето е серал да гледам този клип голям лайно заклевам се. Рапър, да. То отишъл и казал на госпожата отивам да пусне някакво негъра. Пуснал най-големия негър. Всички срещу мене църкат, като ме видят, познай къде си бъркат. Мене ме нема в цялата схема, пара ми трябва за злоупотреба. Оставям тебе във втората цетка. Бил майката, брат! Помогнете ми вие, бе. Short one. На малко са и двама твои. Къде са на малко, е? Къде беше втория? Ти не мога да оцелиш, бе. Знаеш, СВП. Другите са на ЛВ. Найс! Глей сам. Really, nigga? Really, nigga? Да играва, човек, идвам тук и съм... Не дей... Казах ли ти, бе, мършо? Дай ми тази патка и без друг да му играеш. Ти си имаш патка, малка. На тебе ще нещо. Сега ще се разсмека просто. Ба, не знам, що човека, ама... Всеки ден... В смисъл, преди не беше те, разбираш? Преди не беше те, сега разбираш. И знаеш какво това? Какво говориш, човек? Преди срах по един път на седмица, два. Сега всеки ден по 3 път. Къде е то със сърничката? Ничем не. Нортън. Той е хакер. Така ли памете граната, бе, капана? Махала. Машала. Еби се в газа. Аз имам големи лайна. Кога? Когато се рак. В туалетната ли? Сега, дева. You're a girl, nice to meet you. О, курва! Shut the fuck up. I make you blow pussy. Mundo. Браво, е! Лол. Дай на пътя, пътя нещо, на шорта беше един, другия лъвения педал. Брате, бе, ръшкайте го и го убивайте, че няма време. Браво, е! Горе на... Къде? Излоу. Не знам. Нищо не видях, то къде гледаше на майната си той. Давай, давай, давай. Порнарния. Порнарния. Давай! Yes! Найс. О май гад, найс. Не! Се беше такова дъкнал. Той с камуфлаж. Бат. Спри сълта, моля се. Бат слепок. Това е бати буквах. Идва, идва, идва. Вадиш ги. Fuck this shit.
But on my channel I speak Bulgarian, not English. Okay. Добре. I donate. 5 HP mid. Мид. Nice. Браво, Елвуд. Save a gate, Can I listen. have... That's the Yes, flash that's that Lurid. 2017. Имаш ли оръжие, се уби? Can I drop a cake? Can I have? Okay, can I have a cake? Yeah, yeah, da, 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 da. Hey!